Когато започнах да работя като маникюристка, имах много притеснения. Притеснявах се дали ще събера достатъчно клиенти, поне за разходите си в началото. Притеснявах се дали ще бъдат доволни от мен, дали всичко правя както трябва. Дори съм имала случаи, правя клиент, снимам го, пускам го да си ходи и вечерта, в момента в който си разглеждам снимките, виждам нещо, което не ми харесва. Пиша на клиента и го връщам да дойде на следващия ден да го поправя. Просто изцяло разчитах на рекламата от уста на уста и държах абсолютно всичко да е перфектно. Докато в един момент се усетих, че трябва да се замисля и за други неща и да планирам времето си малко по-напред, поне месец-два напред, а не да разчитам на случайността и перфекционизма, който води до болесно състояние. И какво направих? Седнах и реших да планирам следващите 1-2 месеца, поне от към празници, за да видя какво ще се търси, с какво аз да съм готова да изненадам клиентите си и как да привлека нови такива. Отбелязах си за следващите 3 месеца празниците. Давам за пример, следващите 3 месеца от тук нататък идват новогодишни, коледни и новогодишни празници. Веднага сядам и разписвам какво ще ми е необходимо, за да изненадам клиентите си. Първо с нови продукти и нещо като подарък за тях. Отбелязвам си и празниците за януари и февруари, като в февруари задължително отбелязвам, че следва подготовката за 8 март. Харесвам си какви цветове ще се използват най-много в тези 3 месеца. Естествено, възползвам се от черния петък, който идва. Напазарувам добре за следващите 3 месеца на по-ниските цени и започвам да мисля как ще привлека нови клиенти, които да зарадвам с тези цветове. В същото време ми трябват и подаръчета за коледните празници. И ето един пример. Всеки клиент, който дойде при нас през декември, получава подарък ваучер с 20% отстъпка за предстоящото си посещение при нас, което ще бъде през януари. Правим си един такъв ваучер и започваме да публикуваме в нашите профили в социалните мрежи, за да привлечем новите ни клиенти за декември, както и да обявим за нашите постоянни клиенти. И тук сега едно предупреждение. Ако имате достатъчно клиенти, не пускайте подобна оферта, защото рискувате да изкарате коледните празници в салона си. И сега, ако искате да запиша по-дълго видео с това как планирам следващите 3-4 месеца за салона и още такива идеи за привличане на нови клиенти, пишете отдолу в коментар.